Jedna riešu uspíraš. Ak sa spíra, neznal. Počkáš. Čo je sám? Bože, Nastia, hovore. To zvuk zapisol, jo? Da. A ti? Zobrce, pošúka na zvuk. Только не знал, сколько платим. Сейчас ты его закатишь ли? Или мне пульцами на гумах. Не как гумах, а вас не знам, от вакуума. Удол. Вот тука? Да, это мой гумах. Ало, маме, копрете? А, хубаво. Как е ивката? Девет ли? Хубаво. На обена ли сте или във варна? Къде се? А, хубаво, добре. С които и детенци там? Някакъв познат ли? Измия жидка горе. Аха. Еми, хубаво, маме. Ние тук се качихме на едната, на единия връх. Сега ще ходим някакви водопади. Водопади и те, нормално всичко пътуваме. Хубаво, айде се чуем и после тогава ще пусна снимките. Хубаво, ма. Айде. Къде си, емо? Къде тройте? Ние в момента слязахме на туй, бе. На къде да ходим? Да се връщаме ли? Към езерото. Къв връх си, бе, човек? А, да, Морков, давай напред, бе! Давай напред! За мотор сигурно е много яко и с мотор да си. Много е чиката с камера, да не набоцат. Направо бая ми е предснил. Не ми за кое да бъдеш? Тус, какво направи? Тук да спрем явно да гледаме. Тук ли спираме, емо? Ай. Чекай.